Здравейте, хора! Аз съм Алекс и днес продължаваме с втория епизод на Minecraft Survival. Пържолата ми се изпекла. Вземем малко бам, бам, бам. Така. Вземем още две. Си направим пръчки. Пръчки. Добре, кола е готов. Какво? Къде е кола, бе? Аха. 8, добре. Кирка. Да влизам. Първо да се светиме вкъщи. Тоест един торч тук ще е достатъчен. Тук има вода. Кол. Хора, след малко ще се върна. Тук съм хора, имах малко работа да свърша. Така, обираме този кол. И обаче аз мисля да запуша тази вода. Защото почва става много нахална. И мене не ми е готко. Не ми е готко. Ми плока на ушите. С тия слушалки. Още малко кол да събереме. Защото ни трябва за торча. И за печене имаме много пържоли за печене. Не, точно накрая ли ще се прецака? Как сте? Имаме малък проблем с това. Така, събрахме малко кол. Ще ни трябва добре. Така.
Този клип го снимам доста късно през нощта. Вече е почти 11. Чак толкова късно, но пак. Добре, това пиле да го вземем и кравешкото да ги изпечеме. Обаче нещо не може да намерим овце. Овце, пичове. Това не е хубаво. Без овце трудно ще стане работата. Пичове, виждам, че почва да се стъмва. Този епизод ще е малко по-кратък, защото трябва... Имам малко работа, трябва да си лягам и така. И надявам се, какво ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да се абонирате, да щупите лайк бутона и ще се видим следващия път. Чао!